Айде. Така, къде е певицата? Мерцедес имам. Ало, русото. Ако си под 100 кила. Така. Ако си под 100 кила. Мерцедес имам. Айде, Сливен! Да караш Мерцедес с всички ти трябва да помислиш как си отива. Не се чакай, чуй ме. Да караш Мерцедес с всички ти трябва да помислиш дали ти отива. Не се чакай, чуй ме. Да караш готина кола и внимавай с това. Ако си под 100 кила, ще ти я вземате и така. Караш готина кола и внимавай с това. Ако си под 100 кила, ще ти я вземате и така. Браво! Така, Мичо, да видя парите, брат, много играеш. Тинка дал 100 ля с мъжа си, живи и здрави, нищо не искат и си отиват. Няма. Извинявай. Кой куче? Ако има нещо, извинявайте. Така, Жана и Катя мина, двете сестри. Кой ще първо ще минава? И двете ли изведнъж? И двете сестри на булката минават. Така, сестрата ги кичи, с хубави роклички, с хубави клинчета. На мен ми даде един костюм, нали? Така, виж на морето ще ходя да се печат. Ама вземи ми едни прашки да се печат. Ей, това на Арко. Да е жива здрава булката и все хубави момчета и момичета да раждаме. Внимай, Радо. Така. Кой искате? Нещо модерно искат момичета. Модерно. Самата песен. Модерно. Новата песен на Риго бе модерно. Модерно. Айде, Сашки! Айде, Сашки! Questa perfume palude, non sta più di più. Mi capi che ria tu.
златна на булката. На Радо ли? 10 грама на Радо, един шинджир, 1 гривна. Така. На сестра ти кой ще дадеш? Има ли? Ако няма, аз да изкарам. Да сукирам на кажу, аз съм погощива. Така и на сестра са едни хубави обици от 10 грама. Жива и здрава! Същата песен или? Чао, дай го чика! Акио, същата песен да продължава ли? На Козари. Калобра Куп. От 9 на Козари. Аде на Козари. Хайде, Сашке! Хайде, мила, хайде! За най-модерния шпикер. Яше Моренке! Яше, Сашкайке! Значи до тук имаме 1 гривна и не хубави овеци златни. Така и 50, 100. Музиката да... Същата песен или кичуй? Продължава. Давай, Сашка. Сашки, на тебе не се спирам, а хората бързат. Така, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Значи двете сестри дават 200 лева, едни 10 грама обици и 10 грама шинджир. Да са живи и здрави, продължава същия кючек още 2 минути. Дай! Аде, аде! Аде, аде! Те хора бързат това. Майката на булката да идва. Така. Как е ми? Къде е? Майката на булката. Ай, равни хата принцеса. Къл майка, 18 годишна майката, гледайте. Моля ви се в камерата, искам да я снимати. 18 годишна булка, гледайте. От булката по въпроса. Така, майката... Добре де, чакай малко, чакай. Нямаш ли? Една хубава... Един хубав дюшет, майката дава. Четирикрилен гардероб. Спалня от 2200 лева. Един спалнен дюшек. Или хубави... За спалнята един хубав чаршав. Такова. Отгоре. Едно хубаво одяло, още едно одяло, 2 одела и на бебета отделно 2 хубави полички, значи женско ще го кръстим Диана. Така, и на дъщерята дава едни хубави клинове, най-красивите. Така,
дарява е с гащички, с клинове и на зетя с едни хубави боксери от Холандия. Така, най-хубавата блузка, най-хубавата тениска, също от Холандия взета. Така. И най-хубавите дънки на Радо, моя брат. Така. Добре. Така. И бабата дала един златен пръстен от 15 грама. Значи до тук бяха 10, те са 15. За дъщеря си дава 15 грама един хубав пръстен златен. Така. Значи майката на булката дава един хубав златен пръстен. Така. На зет си дава също един хубав златен пръстен от 15 грама. Жива и здрава, една спалня, четирикрилен гардероб и всички сетове на спалнята и на гардеробите. И замасите, и отделно гащи, чорапи, клинове, жива и здрава. Така. И продължаваме да дава още 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200! И 200 лева даде бабата да е жива и здрава! Най-голямата патронка в град Елхово! За нея е един хубав нахтраскан, ама яко 10 минути така. Искам хубав чичек. Млада и никога да не удартяваш. Така. От Бургас лелите да дойдат на Радо. Така. Хайде, тя чакаме, защото скъсено е времето и сега ще свърши и няма да може да взема и парите, да знаеш. Ще съм ги кер. Лелите, течек стерци не бяха. Тюрче, чингенеже, да стерци. Харватски течеки стелер абладар, специално он нарече, радой на абладарайче, алаларана, тетелерине, харватски оригинален.
Така, Bülbül ablam geçiyor. Türkçe mi konuşuyor? Bulgar. Така, Bülbül ablam да минава. Така. 100 лева дава от семейството си да е жива и здрава. Къде е булката, майко? Нами аз ако вземях парите, стана канашал. Айде ма, булка. Булка. 100 лева дана хорда. Алло, е намаджан. Tabii ki oyunu. Benim atarım hiç. %100 oyun. Spetsal Turski. Orijinali karabiber ya da salanayın duvarları. Neştu Nazmilerden, Maksim'den. Davay. Haydi.